Здравейте, бе, Сладури, бе! Играеме, но нямаме камера, защото правиме ремонт, повтарям, за 106-ти път. В момента светлините не са добри, но условията за игра са перфектни. А вие, феновете на кариерата, ще си гледате матча, защото знаете за какво става въпрос. И без да ме гледате. И без това съм грозен. Театъра на мечтите е препълнен за пореден път. Четвърти сме, без загуба. Но трябва да победим с повече голове. Има доста отбори с същите точки, същия точков актив. Ето ги и нашите 11. Давид Дахе на вратата. Антонио Валенсия, Варан, Костас Манолас, Александро. Погба, Матич, Рашфорд и Алекси Санчес. Напред ще играят Мохамед Салах и най-напред на върха на атаката Ромео Лукако. Погба, не знам защо е дясно крило, сега ще го коригираме. Фифата от време на време си прави някакви ротации, каквито си реши тя. Има ли нещо изненадващо в стартовия състав на Увърхемтън? Руй Патрисио е там, интересно. Виждате с каква отбрана излизат. Може би ще играят на контратаки и Маутиньо е там. Известни португалски имена виждаме. И те респектират в случая. Първи съдийски сигнал, Манчестър Юнайтед Увърхемтън. Засуети се там Алекси Санчес, загуби топката в много ключов момент. И това центриране ще се окаже много опасно, но Костас Манолас изби. Отбора на Увърхемтън започва да навлиза все по-често в нашата половина. Мохамед Салах. Неманя Матич. Погба. Подадена е към Лукако топката. Мохамед Салах е това. Мохамед Салах с удар и какъв гол на Мохамед Салах. 23-та минута. Нашият египетски бог, както обичам да го наричам аз, бележи. Но за да стане бог и в нашия отбор, има още много, много какво да даде. О, какво подаване и какъв гол! Невероятен, изключителен завършек на Маутиньо. Обърнете внимание за какво става въпрос. Трябва да отчетем перфектното центриране и този невероятен гол. Никакъв шанс за Давид Дахе, никакъв шанс. Смълчаха с трибуните на Олд Трафорд. И резултатът е изравнен. Ето това ще бъде състава. Вадиме Алекси Санчес, променяме системата, вадиме Матич и започваме на чисто. Също така и Перейра ще пуснем на мястото на Валенсия. Три смени. Директно излизаме да мачкаме. Пол Погба. Ще бъде ли изведен там Рашфорд? Рашфорд е това! Рашфорд! Какъв удар на Рашфорд! 2 на 1! Изключителна топалка. Беше отблизко, но изключителна сила придаде там Рашфорд. Вижте! Ето как! Никакъв шанс за Руй Патрисио. Направо беше прострелян. Браво на Маркъс Рашфорд. И 2 на 1. В крайна сметка промяната в тактическата постройка даде резултат. Антони Марсиал е това. Ще е добре да центрира към Ромео Лукако. Не успя обаче. Но все пак топката е в нас. Мохамед Салах. Тук ще е добре да направи финт. И да опита изстрел. Той го може. Руй Патрисио обаче спасява този път. Джота. Какво центриране? И отново Маутиньо е оставен. 2 на 2. Много, много лоша подредба на защитата от нашите. Нисичкия Маутиньо, португалеца, бе оставен абсолютно непокрит. Имаше време да нанесе този изстрел, да се нагласи, да си изпие кафето и ето го гола. Защо по дяволите го оставихме така? 2 на 2. Рашфорд. Рашфорд, много добре се освободи, ето го удара. Не. Покрай страничната града. Виждате за колко малко се размина топката.
Може би няколко сантиметра разделиха Маркъс Рашфорд от гола. Приятели, защо системата постоянно се сменя? Кажете ми, много ме дразни това нещо. Маркъс Рашфорд е с топката. Много добро подаване беше това на Фелайни, но не намери там кой да даде това гола 3 на 2! Пол Погба с невероятен туповен изстрел. Изключителна топалка на Пол Погба. 3 на 2 в 85-та минута на срещата. Нека видим отново какво се случи. Пол Погба е с топката от въздуха. Много, много красив гол. Опъна мрежата. И Олд Трафорд е на крака. 3 на 2 за Манчестър Юнайтед. Много трудна среща. Все пак радващото е, че в нападение вече намираме себе си. Имаше моменти, в които нямахме добър завършек, но ето сега вкарваме 3 гола. Но пък на нас ни вкараха 2. Последни минути. Пол Погба с топката. Ще е добре да завърши удара и той завършва атаката с гол 4 на 2. Изключителен гол отново на Пол Погба. Победа за Манчестър Юнайтед. Добра игра от нашите в нападение. Но в защита не бяхме толкова добри. Пол Погба играч на матча, разбира се. Приятели, този матч ще го симулираме срещу Карабао. Карабао къп ли е това? Какво е това? Не знам. По-добре да го симулираме, защото смятам, че няма да ви е интересно да изиграем този матч. Мисля, че нашите момчета могат да победат. Ако нещо не ни изненада, за малко беше. 2-1 побеждаваме. Пол Погба отново бележи, което в крайна сметка това ме радва. Виждате, ние сме на втора позиция зад Манчестър Сити, които са с по-добра голова разлика. Нещата се получават добре за нас. Имаме матч срещу Чуковете, гостуваме. Това ще е в следващия епизод. А аз, както винаги, трябва да ходя на работа и затова спираме до тук. Абонирайте се, гледайте кариерата и напишете коментар какво очаквате да видите в кариерата и какво искате да правиме. Дайте някакви съвети, защото вие ги разбирате повече нещата, аз съм един аматьор. Чао от мене, до нови срещи!